Кои са най-често срещаните грешки, които водят до отказ при регистрация на фирма? На първо място, посочване на име, което вече е заето в търговския регистър. Второ, включване предмета на дейност на фирмата, дейност, която изисква професионална квалификация или лиценз. Следващия проблем, който е много често срещан – разминаване в данните между заявлението и приложените към него документи. Например, заявлението е посочен един управител, в документите са посочени два. Следващия много чест проблем е неприлагане на някои от изискуемите по закон документи. Например, не е приложен спесимен на един от управителите или не е приложен някои от изискуемите декларации по закон. Тоест, регистрацията на фирма е един процес, който изисква определени познания в тази материя и макар да изглежда елементарно, аз бих ви посъветвал, че в случай, че искате да регистрирате фирма, да се обърнете към специалист. В случай, че имате нужда от съдействие и професионална помощ по въпроси, свързани с регистрация на фирми, може да се обърнете към мен на посочените контакти.